DVN – телевизия за мен. Тежки упреци към държавната администрация относно мудната й работа отправи в Русе президентът Росен Плевнелиев. Изказването му бе провокирано след среща с бизнеса. Пред държавния глава собственици на фирми се оплакаха от бавната работа на администрацията, която ги спира в реализацията на техните проекти и инвестиции. Такъв е случая с Vita Automotive, които още преди месец заявиха, че планират голяма инвестиция с изграждане на завод, в който ще работят 1000 човека. Трябва ли Българската агенция за инвестиции от 4 месеца да се чуди кой точно да ги подкрепи, така че те да не се разхождат по гишетата? Второ, трябва ли за една такава инвестиция Министерство на земеделието от 4 месеца да се чуди кога ще насрочи комисия за прехвърляне на статута и за промяна на статута на земята от земеделска в съответно в строителни граници? Извинете, това е наистина абсолютно недопустимо. Не може така. Плевнелиев бе категоричен, че нито един инвеститор няма да чака половин година за подобни процедури и просто ще избере да отиде в Румъния. По време на разговора бяха повдигнати множество въпроси, бяха дадени много предложения. Инвеститорите поискаха да се обърне внимание на пътищата, които водят към заводите, както и да се обърне приоритетно внимание на пътищата към индустриалните паркове, както и на общинската инфраструктура. Видеоновините в Русе Нюс. Благодарение на DVN – телевизия за мен.